Много се радвам, че сме пак отново заедно, след годишните празници. Целта да ви поканим в клуба на БСП е да направим един кратък отчет за свършенето на народните представители от Коалиция за България за 6 месеца в Народното събрание. Това ще е традиционно, както сме го обещали, пък и ще продължим една традиция на народните представители от Коалиция за България, които са били преди нас в Народното събрание. Направим една кратка ретроспекция за законопроектите, които сме съвносители с колегата Асенова, за всички питания, за всички ангажименти, за всички наши срещи с избиратели в този период. Аз и колегата сме съвносители в няколко законопроекта, като всички те са в социалната сфера, което е съвсем нормално. Ние сме народни представители от Социалистическа партия. Първият законопроект, който бяхме съвносители, е за Закона за изменение и за допълнение за Закона за корпоративното подоходно облагане. Надграждането на основния закон е с цел да се признават за данъчен разход предоставена стипендия на ученик в последните 2 класа в училище или в последните 2 курса за период не по-малко от 12 месеца, но не повече от 24 месеца, като се задължава работодателя да наеме за същия период, за същия период да наеме стипендианта. Това е изцяло ориентиран ЗИД в посока за насърчаване на заетостта сред младите, което е един от основните ангажименти на Българската социалистическа партия. Законопроектът беше приет, мога да кажа, с пълно единодушие от двете управляващи партии. Нямаше никакво разминаване по този законопроект. Вторият законопроект е, с който с колегата Асенова бяхме съвносители, е Закона за насърчаване на заетостта. Той е отново ориентиран към най-младото население на нашата страна, като целта му е пак да стимулира младежката заетост. Целта на този закон за допълнение към основния закон за насърчаване на заетостта е да се стимулира на наемането на млади хора след завършване на образованието си, дали средно и висше образование, като държавата се ангажира с поемането на част от разходите на работодателите за задължително обществено осигуряване, за задължително здравно осигуряване и за задължителното допълнително пенсионно осигуряване, като то е разбито на скали в времеви период от 18 месеца, като за първия период е 30 на 100 от разходите, които поема работодателя, за втория период е 50 на 100 от разходите и за последния период е 75% от разходите, които прави работодателя при наемането на млад човек на работа. В другата част в този закон за допълнение към основния закон е така нареченото чиракуване. То е ориентирано към млади хора с много ниска образователна квалификация. Говорим за млади хора с основно или по-ниско образование, като тук държавата поема част от разходите за издръжка на този млад човек и задължава работодателя да предостави наставник, който да води обучението на младия човек в дадената фирма. Следващият законопроект за изменение за допълнение, който сме съвносители, е за гарантиранията вземания на работници и служители при фирми, които са претърпяли несъстоятелност. Този закон е належащ, беше това изменение, защото в този фонд има над 200 милиона, които стоят
неизползвани, слаба популярност на това преимущество на работници, недобро функциониране на институциите и затова се е генерила такава огромна сума, която стои не се използва ефективно и по предназначение, като за миналата година обезщетение, сумата, която са получили като обезщетение е равна на около 900 хиляди, което сами виждате, че е една много малка част от това, което има като наличност в този фонд. Увеличихме размера на месечните вземания, които имат право работниците. Също така и увеличихме самия размер на тази сума с цел за по-добро посрещане на тази трудност, че ще останат на улицата тези работници, без да имат вина за случващото се в фирмата. Колегата Сенова ще ме допълни за законопроектите за ЗИД-овете, в които сме съвносители в сферата на пенсионното осигуряване. Преди да кажа какво приехме в Кодекса за социално осигуряване, тъй като това ни е първата среща, ще ми позволите да пожелая на всички здраве, сила, мир и любов, една по-спокойна и по-успешна 2014 година, с грижа както за децата, за младежите, така и за възрастните хора. И в тази връзка бяха и измененията и допълненията на Кодекса за социално осигуряване. С общо съгласие приехме за една година да бъде замразено увеличаването на стажа и осигурителната възраст, за да могат около 15 000 души да се възползват от правото си за пенсиониране. Върнахме стария режим за пенсиониране на военнослужещите, тъй като текста, който беше приет от предходното Народно събрание, беше атакуван в Комисията за защита от дискриминация и беше постановено, че е дискриминационен, т.е. от всички правоимащи по член 69. Единствено за военнослужещите беше добавено и изискването за възраст, освен за осигурителен стаж. За съжаление, в зала не бе прието предложението на народните представители от Коалиция за България за гъвкавото пенсиониране, т.е. на хората, на които не им достигат 2 години възраст или осигурителен стаж, да могат да се възползват от правото си, като се пенсионират с по-ниска пенсия. Мотивите, които бяха изложени, са свързани с препоръки на Европейската комисия и на Световната банка. Счита се, че това би нарушило баланса в пенсионната система. За съжаление, не се отчита факта, че нито продължителността на живот, нито качеството на живот, нито здравословното състояние на работната сила у нас, нито пък условията на труд са на европейско ниво все още. Тази година, в която се замразява увеличаването на възрастта и на трудовия стаж, ще даде възможност на партиите, които подкрепят правителството, на Министерството на труда и социалната политика, на Осигурителния институт да се предложат мерки и някаква по-дългосрочна визия какво ще се случва с пенсионната ни система от тук нататък. Тъй като за всички е ясно, че в момента в състоянието на постоянна безработица и ниска заетост, издръжката на пенсионерите спрямо работещите е в отрицателен аспект. По-малко работещи и повече пенсионери. Другата промяна, която се наложи в Кодекса за социално осигуряване, е свързана с промените, които бяха приети в Кодекса на труда, във връзка с възможността осиновителите да ползват отпуск по майчинство до навършване на детето на 5 години.
последния законопроект, на който ние двамата сме съвносители, това е Изборния кодекс, който ще бъде наш основен приоритет и ангажимент да се работи в зала до първите 3 месеца на новата сесия. В първите дни на новата сесия. Това е по законопроектите. Законодателството. Моя думата, нали? Да. В този период проведохме немалко срещи с граждани. Всеки понеделник на приемната минаха един немалък брой перничани и жители на Пернишко с проблеми от различно естество. Попитахме се до голяма степен да съдействаме, където, разбира се, беше възможно. Имаше конкретни молби за забавени възнаграждения в държавни фирми, където с колегата Сенова и с областния управител така до някаква степен решихме, по-скоро закърпихме дупките и решихме частично проблемите. Занимавахме се с сламохранилището на Кавказ, което е един голям проблем за гражданите на Перник вече доста дълги години. Ще го следим този процес и ангажимента, които са поели Топлофикация за определени мерки, които трябва да направят на въпросното сламохранилище. Имам уверението и от екоминистъра, че и тя ще следи зорко дали тези предписания, които са направени на Топлофикация Перник, ще се случат. Занимавахме се, присъствахме на заседания на Междуведомствената комисия, заедно с кмета Росица Янакиева и с областния управител, и с колегата. Дойдоха и най-малко пари за публични сгради и за граждани на Перник във връзка с преодоляване на щетите. Сумата е някъде около 4 милиона за територията на цялата област. Разбира се, това ще е ангажименти в следващата година, защото все още има редица нерешени и тежки казуси във връзка с преодоляване на щетите, с отпуснати много по-малко суми от нуждите, които имат гражданите. За всеки отделен случай индивидуално ще го разглеждаме и ще съдействаме. Но и като цяло ще настояваме и тази година Междуведомствената комисия да отпуска средства за преодоляване на щетите. Редици инфраструктурни проблеми на Пернишко, които сме ги поели като ангажимент, и един от основните пътя за София през Владая, който остава все още един от най-натоварените участъци на републиканската пътна мрежа в цялата страна. На последното броене на автомобилите, което извършила Агенция Пътна инфраструктура, показва, че прохода Владая е 4 пъти по-натоварен от автомагистрала Люлин, което всички вие и ние го виждаме и пътуваме. Говори за една изключителна натовареност на този път, който е в едно недобро, меко казано, мек термин използвам, недоброто техническо състояние. За този обект се надяваме възможно най-бързо да се предприемат конкретни мерки по рехабилитация, евентуално за разширяване на дадени участъци с цел облегчаване на трафика за София. Срещахме се с редици потенциални инвеститори. Има интерес към Перник, има интерес към Пернишко в редица сфери, но ще ви запознаваме с всеки отделен случай, когато вече действително нещата са в малко по-напреднала фаза. Говорим в момента само за интерес. Отдадени от инвеститор интерес е доста сериозен. Колегата Сенова, ако има... Може би, тъй като все още има време до март, на един от приемните дни възникна въпроса, че наши сънародници, които имат имоти и земи в западните покрайнини, нямат възможност да си ги възстановят, въпреки че вече има решение това да бъде факт. За тяхна информация ще кажа, че Министерството на